Получих сигнал. Координатите водят към място, за което дори и Google мълчи. Строго забранено. Ако не искаха да влизам, нямаше да го напишат толкова мистериозно. Направо ме канят. Ако нещо се случи с мен, не спирайте да гледате Агент Великов. Влизам. Чудесно. Крипи коридор. По-добре да бях правил битки в TikTok. Опа, или съм на път да открия най-голямата тайна, или просто съм в грешния гараж. Това телепортираща машина ли е ли? Микроволнова за хора. Някой е пипал тук и то скоро. Защо? И кой е оставил машината на рандом? Я да го натискам този бутон рандом. Непозната година. Риск от десинхронизация. Десинхронизация ли? Какво пък толкова може да стане? Ще го натисна. Влизам. Да става каквото ще. Бабло, ако това са не ме води.